Еми ти сега какво искам да ви купиш? Не прави за искам един скутър. Да. Тати! Да. Здравейте хора, аз съм Дани и днес правя клип навън. Там он е Бранко, той играе срещу бащата на Любо. Да. Вижте само какво яко фърчи топката. Тати за рождение ми даше. Как се казва? Дай грамки на вънка. Ама! Там е топката ни, бързо. Любов. Горе долу, да. Избери. Ето го Бранко, хора. Ама тогава. Да имаш подарък. Тати. Дава една дъска. Онова е Хълк. Вижте го само, бе. Дай пазиш. Не толкова силен. Нали знаеш тази топка колко тежка? Да. Хора, ето топката. Тая топка е на Любо. Точно така! Ето го. Вижте само какво пише на нея. Аз да отворих. Ето те така се отваря. Оставай ти да си купиш топка на Неймар. И... На, Бранко! Вижте само каква хубава и шарена. Ето и бащата на Любо. Ето! Аз се дръпвам да не ме шибнат. Точно дай се бачо ли? Ние се стоиме тук. Аз ще ти го снимам. Ти краски за тебе и за мен еднакви са. Не виждам топката. Вие сте мроли греба. Ето е една кола. Аз не знам къде удрам. Аз гледам чрез таблета. Теб. Ама ще има. Любо се обува, хора. Аз съм малко зайченце. Къде ме ще мене, бе? Къде беше? Устата ти. Искаш да? Не. Кои са моите дъвки? Умри, бе. Тук е. Кои са моите дъвки, бебе? Имаш само една? Имаш две.
За мен е ти. Ето я топката, хора! Не бе, тъпчо! Вижте, хора! Ето, хора, изкарахме от дупката. Дай бе, аз съм се мучил за нея. Ето, къщата на Бранко. Ето, майка му. Затъч! Дам всичко! Браво! Дай да си пред днев. Снимай го? Да. Ще го видиш в YouTube. Ето, хора. Уй! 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 Така не ми е сгодно, имаш късмет. Ама това само ще бъде това видео. Па... Новата топка рано. Игра навънка с топката на Лубо. Юна Бранко! Ама не Бранко! Ето! Дами! Ти помълчи, ма. Нещо яте, че моя е по-голям от твоя ли? Аз поне се правим известен, а не като тебе. Кажи му на музика. Хора, да знаете канала на Любо XX Гамера XX, разделено Гамера, че бъде просто запаметен и няма да се снимат клипове на него, а той че се премести на друг канал на име, той че ви го каже името. Любодив Shadow. Любодив Shadow. Сега сте му чули лудото име. Ето топата! Бранко, вашо забранения двор. Дъвка. Дъвка. Ти че минеш? Малко по... Вижте, само какви Спайдермен. Помагай да не снимаш само! Изкарай ми топката, по-просто да снимаш комета. Давай, хвърляй! Ама леко! Хора, вижте ме! Леба, може ли да ми го даваш? Да. За мен? Леба, за мен? Мес, дама. За мен? Каква сладка беше? Кой? Ти! Astărălo? Това ме се връщи така, хора! Ето го бащата на Любо. Хайде, Бранко!
Бранко! Оставайте черта, брати! Бранко! Добре. Не знам. Нека да отишу. Не знам. Аз напълно го забравих. Бранко, бе! Знаете, че черта, брати? Хора, това беше всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте и коментирайте. Ето мрежа за врати. Ето това дошил от другия свят. И това беше за сега. Довиждане.